И здрав на сито, съм аз, Димитри Мастер, и вова видео, че играм новата игра, мислам, не, а нямам снимано до сега, еве, още една нова, как се ви каже, чакай, аз заборавих, няма връзка, значи, сега ще ви покажем, що се прави играм, значи, имате животни. Извинете, ако са реклами някои глупости. Еве тука. И имате животни. Мислам, не ми са отключени. Тука има. Чакай. Не, не тука. Не тука. Къде се бре? Ово и лав го отключив. И сега ще видите. Значи, е врака. Което стиснете на екранът. На телефонът. И, значи, лавото оде. И сега поентата е да не възгази колата, но ако чекате, значи, че ви помине време или не знам како да ви кажа. Значи, затова мора бързо. Не баш бързо, ама да не биде преспоро. Добро. Ебе, вакво. Да видим, що ще добиеме. И 100 пари. Ето така. Но. Сега тука имате за 100 парички и имате, значи, како кути и тука добивате животни. Мислам дека има и не само и динозаврус ли во? Да. Мислам дека е динозаврус. Мислам така ли, че и тука не знам што пишем. Добро. Ето, отключиме динозаврус. Пак вие реклами, ама се досадни. Уа! Во, значи, кое животно ще го добиете и како ви се меня стазата, нели? Знаете вече. И още едно ще ви казвам, постите го каналът на моят другар, Лу Дракон, ще ви го оставам от дескрипцията доле. Линк, че има от каналът и стиснете на линкът и че го найдете каналът. Айде, мислям дека вода до сега ми е нека най-много, що съм поминал. Айде, дръва идете. What the hell? Месогази, значи месогази буквално да кажа. Леле, колко се досадни вие реклами, значи, добро, ева. Това би било това за ова епизода, а ние се гледаме в следната поредност.